Мога да дам един такъв скорошен пресен пример, при който това е Светло. С Светло се познаваме от около 15-20 години, не знам, нещо от сорта. Светло е специализиран във вътрешните ремонти и той много често ни помага в ситуации с клиенти. Аз бих се изразил така: клиенти, които не са си наели човек или нямат компетентен човек, който да носи отговорност във връзка с ремонта или ремонтните дейности, които се случват в тях. По-скоро те сами си организират процесите и, както аз обичам да казвам, ако един човек не разбира, организирайки нещо, той няма как да сгреши, защото той не разбира. И в една такава ситуация се търси причина и вина винаги вънка, във външен човек, а не в самия човек, който организира нещата. Имаме такива ситуации, такива клиенти и Светло много често се явява така умирител в тези ситуации с тези клиенти. Той ни оправя в кавички проблемите, които проблеми в повечето случаи са непредвидени и произхождат следствие на нещо, което се е случило много преди ние въобще да се появим на обекта и няма как да го видим. Мога да дам един такъв скорошен пресен пример, при който колега, демонтирайки стара входна врата, буквално под пода се отлепят 5-6 плочки, при което аз се опитах да обясня на клиента, че няма как плочка, която се е отлепила директно с теракола, това е лепилото, с което се лепи плочката, и не е останало въобще лепило по пода, да е спазена процедурата и те да са залепени като хората. Но, както споменах, един човек, който не е компетентен, той няма как да разбере какво му казваме. По-скоро той търси вина и начин да си реши проблема. И тук много често се включва вече Светло умирителя.